помага Атанас Илиев от задни позиции. А Грегори Нелсън свали топката и пак той, холандецът, удари спасяване на Христо Иванов. Първи точен удар от началото на срещата в 7-та минута. Грегори Нелсън обстрелва Христо Иванов. Хубаво двоостро начало на този двобой, без никакво изчакване, разузнаване и каквото и да е притеснение. Двата отбора опитват атаки към противниковата врата и вече спаси две дуспи на противника и Монтана е на полуфинал. Мариано Огнянов сам в наказателното поле. Добре се завъртя. Извади към Йордан Христов. Центрира на капитана. Удар с глава. Нова опасна атака от страна на гостите. Даниел Генов бе човекът, който нанесе удара с глава. Още веднъж Огнянов потърси кифовете. Топката се върна отново в Огнянов. Той залъга няколко футболисти. Йордан Христов много добре видя Даниел Генов. Топката бе такава, че той изчака на място. Имаше възможност да прецени на къде да я насочи и го стори Генов, но не успя да реализира. Минчев. Минчев може да стреля от разстояние, го прави, но не точно. И след като ви казах, че Нико Варела донесе победата на Ботев над Монтана на 4 октомври за разгромното 6-0, Иван Минчев реализира хет-трик в полза на Монтана. Разписаха се още тогава Танас Илиев, Борислав Балджийски и Янко Ангелов. Лазаров удар с левия крак и намеса на Виктор Голас. Да, не заложи на силата, на техниката и на точността Здравко Лазаров, но Виктор Голас бе блестящ и отби. Прекрасно изпълнение. Здравков чукна топката, след това Минчев и пак с левия крак футболиста с прекор електричката. Отправи този изстрел. Красив, красив Монтана като домакин. Атанас Илиев срещу него е Пламен Николов. Дали ще успехне Атанас Илиев да протегне крак? По аналогичен начин той реализира в вратата на Юко Пиргов срещу Берое, но този път не успя да достигне първи до топката нападателя на Монтана. И може би вратаря игра последен с нея. Иван Минчев бе автор на това находчиво подаване. Ето как се опита да протегне крак. Буквално нова атака за Монтана и пак Балджийски. Този път подаването мина. Здравко Лазаров увладя топката на назад. Не, поне че да я поема отпред. Балджийски. Той пък не успя да стреля и това е гол. 1-0 за Монтана в 58-та минута. Кой е реализатора? Дали не беше автогол? Ето че Атанас Илиев се чуди и пита, аз ли го вкарах? И ако не знаеш дали ти си го вкарал, но все пак се радва. Централният нападател на Монтана има защо? Защото неговият тим води с 1-0. Да изчакаме да видим цялата ситуация. Дали имаше засада в нея в по-ранен етап? Не. Определено тук няма. Здравко Лазаров тук се забави. Сега подаде към Балджийски. Опита за подаване на Балджийски. И тук обаче къде беше Атанас Илиев? Домани са част от ръководителите на Ботев Пловдив, които са категорични, че има засада. И то беше с метър и половина пред Радослав Терзиев, капитана на Монтана. Сякаш заради нападателя на Монтана, заради това Атанас Илиев не побърза да се зарадва. Мигове Божидар Вазев. Васев. Размина се Христо Иванов. Балтанов удари. Това е гол. 1-1. 72-та минута. Побързах да похваля Христо Иванов за цялостното му представяне през сезона, но пък тук струва ми се, че той носи вина за това попадение. Чакам още веднъж центрирането. Увисна Христо Иванов и Балтанов успя така да посрещне топката с десния крак. Тя да тупне на границата на малкото наказателно поле. Отчаяния плош шпагат на Мичев. Не успя да съхрани суха вратата на домакините. Хубаво се опита да изведе Балджийски. Балджийски получава. Сам срещу трима, четирима. Би трябвало да изчака подкрепата на своите. Балджийски освободи си и възможност за изстрел и точен такъв се получи, но Голас спаси. Сам изигра Балджийски цялата атака, след като получи на фланга напредна мощност, след това влезе към
наказателното поле и видя